Две нови социални услуги ще се предлагат в Троян за хора с увреждания. За целта сградата на бившата поликлиника в града е основно ремонтирана и преустроена с европейски средства. В нея са изградени два центъра. На първи и приземния етаж е дневната услуга за подкрепа на лица с увреждания и техните семейства. Тя е за 30 нуждаещи се от грижа. Центърът разполага с кабинети за индивидуална работа и за медицински грижи. Част от дейностите, като информиране, консултиране, медицинско наблюдение, терапия, рехабилитация, асистентска подкрепа, могат да се извършват и в дома на потребителите. Интересното в тази социална услуга е услугата заместваща грижа, която е нова на територията на общината до 14 дни. Близките могат да оставят своите лица с увреждания за 24-часово обслужване. Втората услуга е грижа за лица с умствена изостаналост. Тя е на втория етаж на сградата и предстои нейното откриване. Това е услуга за 24-часово обслужване за пълнолетни лица с умствена изостаналост. Част от потребителите ще бъдат лица, които предвидена за извеждане от закриващите се в страната институции с голям капацитет за лица с умствена изостаналост. Двете услуги се предоставят напълно безплатно в рамките на проектите. След това община Троян ще направи постъпки за финансиране от държавата.